iStyle, изключително съм развълнуван, за да ви кажа, че днес ще снимаме новата колекция, която е изцяло iStyle колекцията, както виждате, кръст с циркони, гривни с циркони. Имаме 6 нови гривни, които като ги тизнах в моят Instagram, Dean Fraser, всички умряха, няма търпение да излезе и тъй като скоро излиза, искам само да ви кажа, само да ви тизна малко за какво става въпрос. Бах тякия кръст. Висококачествени циркони, стомана, която няма да ви изневери. You know the drill. Има толкова много яки продукти, които са толкова десетески. О май гад, тези камъни. Fuck yeah. Има в черно, в розово, в бяло, нормален цвят. Гледайте какво става. О май гад. Тези неща ще пръснат панаира. Наистина, за всеки един аутфит тези гривнички тотално биха го завършили. Защото са толкова хем супер много се личат, хем не са прекалено натрапчиви. Просто са уникални. Всички продукти на iStyle, разбира се, идват в най-стилните кутии на света, готови за подарък или за вас самите да се усетите този opening experience. Кутията е здрава, хубава, може да се използва за повече от едно нещо, а за подарък слагате една панделка и е готова. Уникално.